През изминалите 30 години демокрация, пътищата на журналисти и депутати в Народното събрание се пресичаха, за да бъдат зададени важните политически въпроси в страната. Кажете, кой е министър? Аз не съм в Народното събрание. Ама вие не е по тема от Народното събрание. Днес вместо червен килим, червена линия разделя медиите от народните представители. А тя беше маркирана още в старото седалище на парламента. Първоначалното обяснение на ръководството в законодателната сграда беше, че по този начин се спазват противоепидемичните мерки. Искането на журналистите да имат достъп, пряк достъп до пленарната зала и до депутатите не е въпрос на някакъв тях каприз, а е необходимост да се изпълняват всекидневните задължения. Ролята на журналистите е всъщност да бъдат очите и ушите на обществото и да задават неудобни въпроси. Всичко, което политиците правят за собствения си комфорт, може да се приеме по един друг начин като санкция върху журналистиката и като възпрепятстване на това тя да се изпълни ангажиментите. В тази ситуация, така да се каже, политиците нямат право да си осигурят комфорт. Комфорт, срещу който се обявиха 240-те, но не народни представители, а журналисти, чиято работа не просто се нарушава, но и затруднява. Журналистите, които сме призвани да задаваме въпросите на обществото, не можем да го правим. Това може да се осъществява само с съдействието и добрата воля и благосклонността на пиара на партията, което е изключително неблагонадежно и ни възпрепятства да бъдем обективни, точни и да работим в интерес на гражданите. А бариера за медиите има както с депутатите. Твърди, че има все още заплахи, които получава. Вижте, дайте смешни неща да не се занимава. Така и с гостуващите министри. Ще ви кажа всичко, просто сега искам да... Кой ще нови главен секретар, да господин Маринов? Поставени са символно, а и не само в една подчинена позиция, в една позиция на зависимост, което неминуемо се отразява и на качеството на публичността и на качеството на демокрацията. Достъпът на журналистите до депутатите остава ограничен в бившия партиен дом. Който така и не в съзнанието на обществото не загуби тази сянка на партиен дом, комунистическо на думата.